Елисавета Белобрадова и Анна Будакова внесоха предложение в Народното събрание за промяна на Закона за предучилищното и училищното образование, като в него искаха да променят забраната, която успяхме да постигнем всички заедно, за забрана на джендър пропагандата в училищата. Днес, понеже обществената реакция беше изключително голяма, оттеглят този проект и закон. Защо е важно това нещо? Това показва колко е важна вашата позиция и колко е важно, когато всъщност казваме с какво сме съгласни и с какво не сме съгласни. Защото когато ги оставим, политиците, някои от тях, тези с неолибералните ценности в кавички, то единственото, което ще ни прокарат е насърчаване на тази пропаганда и на тази идеология. Именно затова е важно и шествие за семейството, затова е важно 13 юни, тази събота, 18 часа да бъдем заедно на Света неделя. Така че очакваме ви. Аз скоро тръгвам от Мартен към София, за да довършим организацията на това най-голямо концертивно събитие в България. Очаквам ви.